Здравейте! Време е за нашата среща в програмата на Movie TV. Вселената дете. Вашите минути, уважаеми зрители. С началото на учебната година започват и проблемите с здравето на детето. Честото боледуване и отсъствието от занятия е нежелано почти за всеки ученик и най-вече от родителите. В повечето случаи последиците от настинка, вирус и трайно отслабване на имунната система се изразяват с възпаление на горните дихателни пътища. Инфекциите на дихателните пътища са целогодишни, но значително се увеличават с началото на есента и през зимата, което съвпада с най-натоварения за децата период, този със стартирането на училище или детска градина. Климатичните фактори, промените в хранителния и двигателния режим, по-дългият престой в затворени помещения с евентуално заразоносители. Всичко това са фактори, които обясняват това зачестяване. Болестите на горните дихателни пътища са най-често възпаления, породени от инфекции – ринит, синузит, фарингит, ларингит. Повечето от тези заболявания и начините за тяхното лечение са добре познати на родителите и те знаят как да се справят с тях. Но понякога може да се наложи да се потърси компетентно мнение и намеса и да се проведе съответното специализирано лечение. Тук на помощ идват лекарите от специалността оториноларингология и хирургия на глава и шия. Наш гост в студиото е доказан специалист в тази област, професор доктор Николай Сапунджиев, ръководител на учебен сектор по ушно-носно-гърлени болести към факултета по медицина на Медицинския университет Варна и началник на клиниката по УНГ болести към университетската болница Света Марина в Морския град. Здравейте, професор Сапунджиев! Здравейте! Благодаря за поканата. За мен е чест да представям нашата университетска клиника във вашето интересно предаване. Надявам се да бъде интересна срещата ни с зрителите ви. Професор Сапунджиев, с ваше позволение и за улеснение на зрителите, нека да наричаме вашата специалност така авторитетна и доста специализирана с масовото название, което е познато на родителите на деца и подрастващи, които са и наша аудитория. УНГ специалност, за да бъдем по-достъпни до нашите зрители. Предлагам да започнем малко по-отдалеч. Изхождайки от наименованието на тази специалност, тя изглежда като доста сложна, комплексна и взаимосвързана, тъй като се грижи за три различни части от човешкото тяло – уши, нос и гърло. Така ли е? Може би изглежда така. Специалността наистина е интересна и е моята любима специалност. Разбира се, че не можем да изрежем специалността извън контекста на цялата медицина на нашите всички пациенти, но аз съм влюбен в специалността си и се радвам, че работя. Да, по класификатор специалността е оториноларингология, което е стандартното латинско название. Знаете, повечето неща са свързани исторически в медицината с латински и древногръцки наименования. Но разбира се, за повечето пациенти тя е позната като уши, нос и гърло. Звучи странна комбинацията уши, нос и гърло. Защо? Но това си има исторически обяснения. Нос, гърло, синузити, ларингити, ангини, някак си върви по-свързано. Защо изведнъж и ушите са там? Ушите са сетивен орган. Интересното е, че в исторически план на времето специалностите са били офталмология, т.е. знание за очите, и отология. Двата сетивни органа, най-важните сетивни органи за човешкото тяло са били в една специалност. Но след това с напредване на медицината, с развитие на новите парадигми в медицината, с задълбочаването на познанието, се е оказало, че да, и двете са сетивни органи, но нямат никаква обща физиологична и патофизиологична връзка. И се оказва, че ухото и най-честите заболявания на ухото, на средното ухо, всъщност е издатък на дихателната система. Средното ухо, за нас сетивен орган, е всъщност един придатък на дихателната система и затова то по естествен, вече по физиологичен, по логичен начин се свързва с ринологията, т.е. специалността за заболяванията и лечението на заболяванията на носа и околоносните кухини и съответно ларингологията. Така че на първи поглед тази странна комбинация сетивен орган с два органа за дишане не е грешна, а така се събира логиката на нещата в медицината.
казахте, че е интересно, но това, че е сложно, мисля, че няма да отречем. Тези взаимовръзки уши, нос, гърло не предполага ли много повече видове, типове заболявания? Да, спектърът е много широк, но то, ако беше просто, щяха да го правят в фризьорските салони. Затова специалността, както всички други сериозни медицински специалности, се изучава по-дълго време, трябва натрупване на опит, регламентирано е като отделна специалност, за която човек трябва да положи изпити и да отговаря на съответни критерии, както теоретични, така и практични, така и хирургични. Все пак това е една специалност с доста хирургична дейност и то доста разнообразна хирургична дейност, от микроскопична хирургия на най-малките костици в човешкото тяло, където говорим за корекция на дефекти с големина под 1 мм, така и доста широка хирургия, когато стане въпрос вече за хирургията в областта на главата и шията, където от време на време имаме хирургични радари до по 20-30 см. Професор Сапунджиев, предлагам да насочим нашия разговор към нашата аудитория, родителите на деца и подрастващи. На прага сме на есенно-зимния сезон и като че ли най-честите проблеми при децата са свързани с заболявания на горните дихателни пътища. Нека да проследим особеностите на отделните заболявания във вашата област, не само като отделни такива, но ако е възможно и по фактора възраст. Фактора възраст е много интересен. Има едно схващане в медицината, че малкото дете не е като средното дете и децата въобще не са като възрастните и това си има също голям биологичен смисъл. В нашата специалност ние проследяваме пациенти от всички възрастови групи, от новородени до напреднала старческа възраст и във всяка възраст съответно си има някаква специфика. Да, най-честата, най-разпространената патология в нашата област, тази патология, от която не може да избяга нито един пациент, независимо от коя възраст, това са респираторните заболявания на горните дихателни пътища, които най-често са с инфекциозна етиология, т.е. вирусни заболявания, неизбежен е контакта ни с вирусите през есенно-зимния сезон. То не е случайно в есенно-зимния сезон е бума на тези заболявания и съответно суперпонирането на бактериални инфекции също е най-специфично за този сезон. Няма спор, че есента и зимата са по-агресивни и по-предразполагат към разпространението на този вид заболявания. Малките деца страдат най-често от градински супол. Това е голямата трагедия в почти всяко семейство. Какво означава това жаргонно така и полушеговито название? Малките деца биват стандартно отглеждани в детски колективи. Съответно, в тези детски колективи винаги разпространението на една въздушно-капкова инфекция протича по-експлозивно, защото децата имат близък контакт, по-трудно пазят, по-трудно разбират, че трябва да пазят другарчетата си и затова там избухват нещата най-бързо. Има го и този факт, че забързването ни ежедневие, начина на живот днес на ангажирания, работещ млад човек е, че трябва да остави някъде децата за отглеждане в тези детски колективи и по естествен начин тези инфекции не могат да бъдат овладяни, напротив, оттам избухват. Много често в практиката ми идват родители, които казват: ох, откакто тръгна детето на детска градина, постоянно ми носи всякакви неща и аз не мога да оздравея. Това е спецификата на начина на живот, който имаме в момента. Разбира се, когато едно дете бъде извадено от тези детски колективи и остане на домашен режим с родителите си или с баба и дядо, разбира се, това дете е със съвсем друг риск за заболяване от остри вирусни инфекции, но пък едно такова дете губи социалния контакт с връстниците си, губи игрите, губи пакостите, губи лекото приучаване на дисциплина и на ред, който все пак се създава в тази възраст в заведенията за малки деца.
Така че не можем да избягаме от това. Винаги есенно-зимния сезон ще бъде по-агресивен за малките деца. Винаги в този сезон ще имаме включване в нашата специалност. До момента, в който се израсте този период, стане може би трета, четвърта група в детската градина и тогава вече може да се задържат малко повече, примерно от една седмица в детското заведение. Категорично. В тази възраст се създават хигиенни навици и пак, колкото са създадени хигиенните навици, толкова децата са по-предпазени от подобни заболявания и в този възрастов период пък се развива и имунната система. Естественият начин на развитие на имунната система е чрез преболяване през някакви подобни вирусни или бактериални заболявания, когато всъщност се изгражда имунитета и в резултат на тези няколко инфекциозни заболявания всъщност се изгражда имунитета. Това е естественият път. Изкуственият път, разбира се, чрез вакцинацията, в която са включени повечето деца в България. Кога е опасно детето да бъде оставено да ходи на детска градина, защото и ние като родители и наши познати сме изпадали в ситуация, заведало го здраво детето на училище, има съвсем малък бистър секрет и те ми го връщат. Кога е момента, в който детето би могло да бъде оставено да се пребори с инфекцията и кога задължително трябва да бъде изведено за домашно лечение? Въпросът е изключително труден, защото е двояк. Едно дете трябва да остане в къщи, когато има температура над 38 градуса, когато отказва да се храни, има болки и тогава би следвало да отиде на лекар. От другата страна обаче, тези деца, които са с леки симптоми, които го изкарват на крак, които за себе си не са проблем, които могат да играят с сопола си, които могат да тичат, които могат да се наслаждават, представляват инфекциозен риск за другарчетата си от групата. За разпространение. И точно там е момента на филтъра, който съществува във всяка детска градина, на медицинските сестри, които всяка сутрин измерват температурата, поглеждат детето, ориентират се в ситуацията каква е и съответно те преценяват дали това дете представлява риск за останалите и би трябвало да го върнат или не представлява риска за останалите деца от групата и го оставят. Което пък е една конфликтна точка на входа на всяка детска градина между забързаните родители и медицинските сестри, които все пак са там, за да поддържат безопасността и средата в детската градина. Това е също един проблем, който съм го виждал и от страната на родител, и от страната на лекар. Вечна тема ще бъде, докато има детски градини. Кои са другите заболявания по-чести в тази градинска, ако ми позволите да я наречем, възраст при децата? Травми. Винаги се случват травми. Другите чести заболявания в тази възрастова група, това са отитите, т.е. възпаленията на средното ухо. Но както в началото казахме, средното ухо е част от дихателната система, така че за нас не е изненадващо, че когато боледуват горните дихателни пътища, боледува и средното ухо. Там в посока на отитите и заболяванията на средното ухо, които са специфични за тази възраст, трябва да обърнем внимание на подострите, неперфоративни и хроничните неперфоративни отити. Това е една тиха епидемия, която остава често незабелязана. Докато острото състояние, вирусна или бактериална инфекция се манифестира с отчетливи симптоми, повишена температура, болки, влошено общо състояние и тези неща рязко се виждат, биват забелязани от родители и от родителите на другите деца и от учителките в детската градина. Хроничните заболявания на средното ухо, те протичат без болка. Тези заболявания протичат без температура и протичат изключително тихо и спокойно. Симптомите на тези заболявания, които са доста всъщност разпространени, са погледнати от 2024 година, 21 век, са на първо място усилване на телевизора. Всеки има в наше време телевизор с дистанционно и започва едно усилване на телевизора от детето, което малко изнервя ситуацията, казва му се не усилвай, намали, детето обаче не чува. Създава се напрежение в семейството, че детето е непослушно, повишава се тон, детето чува, нали, но вече ситуацията е изнервена. Тоест, намалението на слуха
е единственият симптом на тези тихи, хронични, неперфоративни отити и трябва да бъде наблюдавано и трябва да бъде търсено. Усилване на телевизора, постоянно питане какво, създаване на впечатление, че детето не се обръща или става непослушно, впечатление, че детето е разсеяно, че детето е неконцентрирано, че детето не слуша, че детето вика в детската градина, когато другите деца нормално си играят. Това са косвените симптоми на едно намаление на слуха, което имат тези деца, нещо, което трябва да бъде търсено, нещо, което трябва да бъде активно проверявано. Не случайно нашето сдружение, Националното ни сдружение на оториноларинголозите, в момента работи активно по въвеждане на втория етап на слуховия скрининг, който да обхваща точно тази възраст. Децата в горните групи на детските градини, предучилищна възраст и първи и втори клас, защото там е пролуката, където трябва активно да се търсят подобни състояния, които имат отношение към здравето на детето, към развитието на сетивния му орган, средното ухо и към приспособяемостта му към учебните процеси в детските заведения и в първи и втори клас. Тоест да не обвиняваме така наречения ранен пубертет за това, че децата ни не чуват или не ни слушат, а наистина това са едни червени лампички, които трябва да светнат на родителите и да най-малкото на един профилактичен преглед да отидат през целия. Затова не всяко дете, което не слуша, е непослушно. Трябва да се внимава дали детето наистина не чува или е непослушно. Косвените белези, по които в нашето съвремие можем да усетим това, е усилване на телевизора, висене на мобилния телефон с много усилен звук на клипчетата, които гледат децата, говорене на силен глас и тогава пак често наблюдавана ситуация. Идват родители с дете, детето шуми, подскача, вика, защото той не си чува гласа, има нужда малко по-високо да говори и родителите започват: Петърчо, тихо, дръж се прилично. Детето не чува това тихо говорене, където му казват: дръж се прилично, стой спокойно. И пак създава се чувството за ранен пубертет и за непослушване, а то всъщност детето е с намален слух. Това е нещо, което може да направи впечатление на родителите, на преподавателите в детските градини, на учителите в първи и втори клас. Разсеяното дете може би не чува. Да, и това да не говорим, ако не се обърне внимание на този проблем на време, може да доведе до чисто психоемоционални проблеми при детето. Да. То не го чуват, не го разбират и в един момент го обвиняват наистина, че не слуша, то си има здравословен проблем. Друга честа патология, която може да ни изненада с мащаба си в тази възраст и която често е подценявана, това са особеностите на съня на детето. Говорим се за горни дихателни пътища и в тази възраст отново тихичко и кротичко се прокрадва една болест, която не боли, една болест, от която няма температура. Това са нарушенията на дишането по време на сън. Имаме тежки форми на деца с сънна апнея. Това са вече най-тежките форми, в които дори имаме спиране на дишането по време на сън. Това са тежки форми, които някак си вече добиха гражданственост и всички ги познават при възрастни, но отново при децата остава една огромна маса от този айсберг, която е подводна. Групата на нарушенията на дишането по време на сън при децата е много разнообразна. От това да спи с отворена уста, което изглежда на пръв поглед безобидно, до тежката обструктивна сънна апнея, нали, когато имаме вече спирания на дишането. Физиологично дишането трябва да става през носа. Носа е дихателният орган. Забележим ли едно дете, че продължително време спи с отворена уста? Забележим ли, че едно дете продължително време хърка? Забележим ли едно дете, че има затруднение на дишането по време на сън, в смисъл тежко си поема въздух? И вече забележим ли едно дете, което спира да диша по време на сън, също това трябва да заостря вниманието ни, че това дете е с непълноценен сън, с непълноценно дишане по време на сън. И това всъщност е една патология, която също често се среща при децата. Пак диагностиката е много лесна, достатъчно е родителите да обърнат внимание как спи детето им. В 21 век достатъчно е да направите един видеоклип с мобилния телефон, за да видим ние
характеристиките на този сън, но това е една тиха епидемия, на която също не се обръща внимание. А все пак повече от 1/3 от денонощието на детето трябва да е един полезен, добър сън, в който то да си почива, да диша нормално, да даде почивка на нервната си система, да даде възможност на растежните хормони да се секретират, а те се секретират по време на нормален, спокоен сън. Твърде сериозно е това, което казвате, професор Сапунджиев. Кои са факторите, които обуславят наличието на това заболяване? Кое причинява това заболяване, сънната апнея? Защото наистина е сериозно. Сънната апнея е само най-тежката форма. Говорим си за нарушение на дишането по време на сън. В детската възраст най-често това е свързано с хипертрофия на лимфоидния пръстен, на Валдаер-Пирогов, т.е. елементите, които са в фарингса, лимфатичните, казано на разбираем български език, оголемени сливици. Това е най-честата причина при малките деца. Разбира се, не трябва да се изключват вече започващ алергичен ринит, други алергични прояви от страна на горните дихателни пътища, но в тази възраст най-честата причина е ексцесивната хипертрофия на тонзилите и на аденоидите. Друго, което пак се подценява и остава като тиха, незабелязана епидемия, е състоянието на зъбите при децата. За да се развиват нормално зъбите и на възрастни, и на деца, и за да се запазят нормално зъбите на възрастни и на деца, те трябва да са влажни, те не трябва да са сухи. Нормалният увлажнител за зъбите, това е саливата, т.е. слюнката. Когато един възрастен или когато едно дете спи с отворена уста, тази слюнка се изпарява, това дава абсолютно доказана вреда върху състоянието на емайла на зъбите. Тоест, колкото и Петърчо да си мие зъбите, ако спи по цяла нощ с отворена уста, ще настъпят необратими промени в емайла на зъбите. Също така, самото дишане с отворена уста, пък вече в дългосрочен аспект, ако стане не диагностицирано и не лекувано, води до тотална промяна в израстването на челюстите и цялото съзъбие. Голяма част от проблемите с зъбите в тази възраст и с млечните, пък и с първите постоянни зъби, също могат да бъдат свързани с нефизиологично дишане през устата. Но това е една тема, в която мисля, че колегите дентални лекари могат да дадат много по-точна и много по-интересна информация. Със сигурност ще ги потърсим за съвет в последващо наше предаване. Професор Сапунджиев, споменахте сливиците. Какви са видовете тонзилити в тази възраст и какви са техните симптоми и лечения съответно? Оголемени сливици, да, всеки родител е чувал за това, но как се диагностицира, как се установява това и как действаме? Ще се опитам да го кажа разбираемо. Размера не е възпаление. Тоест, когато говорим за тонзилит, ние трябва да имаме възпалителен процес в сливиците, който най-често се дължи на вирусни инфекции или на бактериални инфекции. Всъщност, биологичната роля на тонзилите, на сливиците, са да изграждат нещо като защитен вал зад входовете на нашата дихателна и храносмилателна система, зад носа и зад устата, през които влиза всичко. И въздух, и бактерии, и вируси, и храна. И тези сливици всъщност представляват защитния вал, който трябва да се срещне с навлизащите отвънка бактерии, вируси и да подготви имунната система. Когато този защитен вал е претоварен, съответно той се възпалява и тогава имаме острите тонзилити, острите фарингити, които, както казах, са от модерния за сезона вирус или от модерния за сезона бактериален щам, в общи линии са неизбежни. Хипертрофията е съвсем нещо друго. Имаме много често деца, при които имаме оголемена лимфна тъкан в тези тонзили, просто защото така се развива организма им, но които не боледуват често. Лимфната им тъкан успява да се справи с инфекциите. Така че има разлика между хипертрофия, сочни сливици, както казват по автобусните спирки, и тонзилити или тонзилофарингити, както е с възпалителните заболявания. Гнойната ангина, ужаса на всеки родител. Защо? Защо да не ни плаши? Обикновено бактериално заболяване, което е до голяма степен неизбежно, което
се появява най-често като усложнение, като опашка на започнали вирусни заболявания. Да, това е един израз, тази възпалителна реакция е израз на точно защитната функция, която се осъществява в тонзилите. Да, нормално е в тези фази детето при истинска гнойна ангина да повиши температура. Това е един от клиничните критерии. Другият клиничен критерий е да има болка. Най-добре е болката да е двустранна, ако е едностранна, вече нещата стават притеснителни. Съвсем нормално е в тази фаза тонзилите да са хиперемирани, цялата мукоза на фарингса да е зачервена и в такава ситуация съвсем нормално родителите да потърсят лечение от домашния си лекар, от педиатър, от оториноларинголог. При висока температура, да, за гноен налеп по сливиците е разумно да се потърси лекарска помощ, за да бъде съответно назначено адекватно и достатъчно лечение. Познатата сред неспециалистите трета сливица. Какво представлява, какво активира, какви са симптомите, кога и дали трябва да се пристъпи към хирургично лечение и отстраняване? Третата сливица е поредният елемент от този пръстен на Валдайер-Пирогов. Третата е ясна къде е, тя е зад носа. Въпросът е коя е първата, коя е втората. Все не знам отляво надясно ли ги броим или отдясно наляво другите двете. Всеки се ражда с трета сливица, както всеки се ражда с апендикс, както всеки се ражда с имунна система. Т.е. въпроса на родителите да има ли детето ми третата сливица, винаги получава пулсативен орган, да, и отговор. Да, има, защото това е пак нормален орган, който трябва да присъства в нашия фарингс. Той си има защитни функции, части от имунната система и за голямо очудване на повечето родители. Само трета сливица, никой не е чул за четвъртата, петата и шестата, но българина най-се впечатлява от третата. Да, тя не е за подценяване. Това е струпване на лимфатична тъкан в тавана на епифарингса, т.е. назофарингса, тя е част от фарингса, която е зад носа и съответно тя също може да хипертрофира. И когато хипертрофира тази аденоидна вегетация, когато оголемява, така се казва, всъщност тя дава симптоми. Най-честите симптоми, които дават, да се върнем 10 минути назад, спане с отворена уста, заглъхване на ушите. Така че проблема с аденоидната вегетация всъщност е проблем на слуха и проблем на дишането. Тя не е порок, тя не е заболяване персе, т.е. сама по себе си, само нейното ексцесивно увеличаване представлява патология, която трябва да бъде диагностицирана и да има индивидуален подход във всеки случай. Едно заболяване, което според специалистите е доста рисково за децата и доста стряскащо за родителите. Ще го изчета. Субхордален ларингит или наречено още псевдокруп. Какво се крие зад тези специфични термини? Това е една интересна тема за псевдокрупа. Това е вирусна инфекция в наше време, най-често от грипни или парагрипни вируси и тези инфекции всъщност засягат всички, и възрастни, и малки. При малките деца обаче това заболяване протича малко по-драматично. Иначе погледнато, това е ларинготрахеобронхит, който всеки от нас кара през зимата, но при малките деца първият, вторият епизод на това заболяване протича драматично. Всъщност това представлява отток на лигавицата на трахеята и на горните дихателни пътища, както всяко вирусно или бактериално заболяване. Проблема е, че при малките деца общо диаметъра на дихателните пътища е много малък. И когато на един малък дихателен път поставим 1 мм отток, това представлява значително стесняване на лумена и това води до прояви не само с температура и с затруднено дишане, и това всъщност обуславя тази двутонална кашлица, която има, защото оттока на малката детска трахея създава драма. При възрастните същия този 1 мм отток не дава чак такова голямо стеснение и затова протича някакси незабелязано. Това е псевдокруп, т.е. вирусното заболяване, което е в наше време. Историята на думата круп датира от 17-18 век, идва от шотландски, доколкото знам, някакъв древно английско-шотландски език и означава
лаеща кашлица. Има описани подобни състояния още и в древногръцките текстове, но в епохата, когато е възникнал термина круп, под него се е разбирала дифтерия. Дифтерията е била подобно заболяване, само че е бактериално заболяване, което отново засяга дихателния път при малки деца, и в епохата си дифтерията е завършвала с смърт на едно от 10 деца. Всяко 10-то дете в Европа е умирало от дифтерия. И това е било рутина, това е било стандарт, това е било норма в онази епоха. Днес крупата, т.е. дифтерията на дихателните пътища, не сме я виждали, не сме я чували, защото имаме ваксина Дифтет-кок, където единият от факторите в тази ваксина е противодифтерийната ваксина. Слава Богу, истински круп в смисъла на това понятие, когато е възникнало в човечеството и в медицината, слава Богу, такова нещо нямаме в Европа, благодарение на редовната вакцинация. И затова остава термина псевдокруп, т.е. на времето това е било истинския круп, пък сега останал псевдокрупа, за който знаем, че е вирусен. Пак неизбежен е. При около 15% от всички деца, които карат ларинготрахеобронхити, ще се прояви с тези тежки кашлични периоди през нощта. Някои от случаите ще стигнат и до бърза помощ, и до болнични заведения. Неизбежно е. Не можем да избягаме, просто живеем в този свят на вируси и бактерии. Няма разработена специфична ваксина срещу тези вируси, така че псевдокрупа не може да бъде профилактиран, така както истинския круп, т.е. дифтерията, реално е заличена от нашето съвремие благодарение на вакцинация. Споменахте, професор Сапунджиев, профилактика. Как можем да подготвим детски организъм за неизбежната среща с есенно-зимните, сезонните вируси? Какво трябва да правим през годината като родители, за да бъде по-леко заболяването? Ясно е, че може би не можем да го избегнем на 100%. Създаване на хигиенни навици от децата. Най-лесно. Това е нормална част от възпитателния процес при децата, да си мият ръцете, когато кихат, съответно да кихат в ръкава, да не подават ръката, с която са кихали на другарчета. Не са лесни тези неща. Да си духат носа. Не са лесни тези неща да бъдат възпитани в едно дете, но това е възрастта, в която трябва стъпка по стъпка да го правим. Създаване на хигиенни навици е единствената печеливша стратегия. Самолечението – голяма тема. Има родители, които решават, че достатъчно са видяли, примерно имат преди това още едно дете и смятат, че както са лекувано или както то е лекувано от специалистите, могат по същия начин и със същите лекарства да лекуват и второто дете. Твърде опасно, според мен, като не специалист. И да, и не. Разбира се, че всяко дете е индивидуално и всяко поредно заболяване уж от същата бактерия при едно и също дете протича по различен начин. Факт е, че не можем да прехвърлим модела на лечение от едното дете на братчето му. Директно. Но в повечето случаи всъщност това е адекватно. Имам наблюдения. Действително родителите на повече от едно деца в общи линии знаят. Препатили са, научили са, изкарали са педиатрията и оториноларингологията при първото си дете. Имат до голяма степен правилни рефлекси. Организационно при тези родители разбира се, че съществува фактора. Аз сега не мога да оставя едното само вкъщи, да отида с другото в болницата. Тоест при тях някакво самолечение е съвсем оправдано. Не е зле. Хубаво е даже и родителите да бъдат обучавани в елементарни неща. Ако се случи това, направи това, не е непременно да се обаждаш на хеликоптера от София да идва. Така че трябва да се намери някакъв баланс и в повечето случаи родителите добре намерят баланса. Когато са притеснени, когато видят, че ситуацията излиза извън тяхната компетенция и зона на комфорт, е нормално да отидат да се обърнат към педиатър, към домашния си лекар, към оториноларинголог. До там, докъдето се справят, мисля, че е разумно. Всеки родител трябва да има 3-4 неща в домашната си аптечка и да започва. Защото повечето болести се случват нощем, когато и линейка трудно ще
предизвикате първите няколко часа, първите няколко дни от всяко заболяване. Мисля, че е разумно да протичат под наблюдението на родител, дори на опитна баба и дядо. Даже те са по-опитни обикновено от родителите и по-спокойни. И вече когато родителят усеща дискомфорт по отношение на тежестта на заболяването, тогава да се обръща към лекар. Не съм против самолечението, мисля, че до някъде е съвсем разумно и разбира се, че там има екзотики от време на време, за които категорично казвам, това е глупост, това не трябва да се прави. Но до голяма степен самолечението, особено на второ-трето дете, е приемлива за мен опция. Професор Сапунджиев, за финал, вашите съвети към младите родители, как да реагират, как да възпитат и как да предразположат децата си към това болестите през есенно-зимния сезон да минават по-леко и за децата, и за родителите, да могат да посещават детските заведения? Профилактиката на нашите заболявания, на заболяванията в специалността уши, нос, гърло или оториноларингология, както все пак е названието, е една тема сама по себе си, много обширна, много важна и за която наистина родителите трябва да бъдат малко по-научени. За съжаление, в профилактиката на най-често срещаните заболявания в нашата специалност митуват доста градски и селски митови и легенди и недобри практики, които обричат нещата в дългосрочен аспект. Профилактиката е страшно важна и не можем да я съберем в 5 минути. Там не трябва 2 дена. Защото митовете и легендите, които трябва да бъдат разрушени, са много. Но основното е създайте хигиенни навици от децата. Научете ги да си мият ръцете. Научете ги да си духат носа. Научете ги да си слагат ръката, когато кихат пред устата, по-добре ръкава. Това го помним от ковида. Научете ги да имат носна кърпичка. Елементарни неща, но това е, което помага в ситуациите на въздушно-капкови инфекции, за да не стигаме пак до това нещо с носенето на маски, което, слава Богу, не се размина. Благодаря ви, професор Сапунджиев. Със сигурност сте бил полезен на нашите зрители с вашия опит и съвети. Надявам се, по-малко паника, не са чак толкова страшни нашите заболявания, които болят и от които се вдига температура. В нашата специалност по-страшни са заболяванията, които не болят, от които няма температура, а които протичат тихо, скрито и в тази възраст могат да влошат и слуха и всякакво друго здраве на детето. Благодаря ви за поканата още веднъж. Уважаеми зрители, с това приключва днешния епизод на предаването Вселената дете. Останете с програмата на Movie TV, телевизията на Медицинския университет Варна.